Още в началото на обсъждането по докладната и отчета за изпълнение на програмата за намаляването на фините прахови частици, от КРОС заявиха, че ще гласуват против. Едни и същи работи, написани без никакви промени. Единствената промяна е, че намалят показателите на фините прахови частици. Не знам как става това. Вътре неверни работи, миналата година го заявих, няма да казвам лъжи, че в Смолен се обработват терени с химия. Такова нещо, такова животно Смолен не съм виждал. Съветниците не отрекоха, че голям принос за замърсяването с фини прахови частици има отоплението на твърдо гориво, но сериозен бил приноса и на опесъчаването. Точно тази пелена, която се стеля сутрин, говориме при вятър, и се вижда ясно, че това е в резултат на развяване на пясъка по пътното пътно, се получава това замърсяване. На територията на община Смолен в никакъв случай не трябва да се допуска опесъчаване, уважаеми колеги, за да намалиме запрашаемостта. Не само, че не трябва да се допуска, но направо господин Хаджихристов, на територията на града трябва да се използва единствено химически вещества. Замърсяването с прах от пътните платна, пътните уличните платна, от пясъка, там не са съвсем фини праховите частици. Те отиват в една съвсем друга категория. Искам само да спомена, че са изключително вредни за двигателите с вътрешно горение, освен за децата и за възрастните хора с дихателни проблеми. Все пак беше признато като положително започналото миене на улиците още през март. Но дори и това предизвика коментар. Не може в 21 век да събираш пясъка на ръка. 3 месеца ще го събират, 2 месеца ще изнасят чувалите и ще дойде време за следващото опесъчаване. Срамота е, не знам, господин Кметя, упрека ми не е към вас толкова, колкото към съгласен съм, че съм. Обаче не може 21 век с метличката и с лопатката домашна да събират хора пясъка, който е хвърлен цяла зима. В крайна сметка стана ясно, че проблемът с фините прахови частици ще бъде по-кардинално решен след смяната на начина на отопление. Общината вече е включена в тази програма и ще получи над 9 милиона лева. Първо сключихме договор за самото проектиране и честно казвам не съм сигурен, че тази година ще се хване сезона. Но при всички положения най-късно до година ще бъдат подменени. А годишният отчет на кмета за изпълнението на програмата получи подкрепа само от 13 съветници и не беше приет.